Пресе, давай. Пресе. Върти газа. Да, върти само газа да видим как въртиш. Може да подудиш. Айде, замре. Чакай. Атка, дай. Дай по-бързо, бе, дай. Върни се насам с газа. Да, Атка, по-бързо. По-бързо, бе. Я по-близо дедата ви. Стига. Лека се спъниш. Да ще пръднеш. Дай, върти по-бързо. Обърни се. По-бързо върти, по-бързо. По-бързо. Айде стани по-бързо върти. Мочове. Стави. Айде.